И на другата сутрин церемонията по встъпването в длъжност на Дилма Русев. Съвпадетно и за правничния маратон. Това е голямо съзнателство. Събират се грешки в цял свят, да не бъдат успеят. И това е да създаваме всичко още преди 12 и започваме и ние да продължаваме. Всички са тук на първата нова година. Нова е речи. Ами нова година е по-специална, защото мнозина ще празнуват бъдещето чужденци българи, заради происхода на Дилма Русев. Тук в Бразилия се живее за века. От 1 януари Бразилия и България стават официално братия и няма разлика в политическото щастие, което много се дадира ще домасението и при нас. Това ще е скучаващи агенти, показва, че няма интерес от българските туристи към правните мероприятия, които идват до норма. Българите пътуват бавното Рио и най-вече за карнавал от края на февруари или началото на март. Според официалната статистика, българите, които посещават Бразилия за нова година, се вред с пръсти. Тази тенденция трябва да се промени, защото тук е 26 градуса. Всяка вечер е голям купон. Да видим и филите Николай Горен. Още празнични теми и 5 минути. Сега продължаваме на другите новини от последния ден на 2010. Комисията очаква да... Те партия на вярно са много. Вече сме били. Кои са най-високите подавки у нас и в света? Ще ви разкрия коя е тежата на Супимиршо. Почетният консул на България в Кратко, който беше задържан в сряда по обвинение на участие в организирана престъпна група за контрабанда на етнически кредити от Турция за Европа, е бил освободен. Хайрати Коркмас вече в Дунати, днес той е бил освободен за 10 показания пред следствените органи и с решение на местната прокуратура е освободен, но без право да напусне страната, да бъде започне да се гледа в случая, да започне след 10 години. Прогнози за икономика през следващата година. Тя ще зависи обаче от това как се развива останалите страни по света. Проблемите на Гърция и Ирландия остават. Най-големите икономики обаче, Съединените щати и Китай, връщат формата си. Това е добър знак, защото ако моторите на световната икономика заработят на по-високи обороти, те ще дръпнат напред и останалата част от света. Нашето развитие ще зависи от тези, които се строят магистралите и от това ще успеем да привлечем нови чужди инвеститори. Очаква се през предстоящите 12 месеца проблем да остане безработицата и на процент да продължи да се движи около. За социално подпомагане и на труда. През 2011 при изчисляване на парите за бременност и майчинство вече ще се взима доходът, на база на който е осигуряван на жената през последните 18, а не 12 месеца, както беше до сега. С половин година се увеличава и срокът за изчисляване на болничните. От света Владимир Путин нареди на 3 високопоставени държавници да прекарат нова година на тъмно. Те са наказани за това, че не изпълниха обещанието да възстановят напълно електроснабдяването в Подмосковие. Наказаните са министърът на енергетиката Сергей Шматков, губернаторът на Московска област Громик и началникът на междурегионалната електроразпределителна система. Подмосковието остана без започна на 26 декември заради изтъкване на далекопроводите. Така новата година без срещна 35 селища са получат и телевизители. Путин нареди на 3 провинилите да се разпределят и да прекарат на годишната нощ в Сталин. Израелски медии коментират днес обективността на израелския съд, който признава за виновен бившият израелски президент Мишак Асад. Обвинение за изнасилване е застрашен от най-малко 8 години затвор. Обвинението се оказа тежка за други свидетели, които още попаднаха под тежката ръка на закона, обобщава Валентин Костов. Дали заради дългосрочните нрави и принцип в парите или защото по европейски правила закони към провинилите се силно насечат, но Хърватия силно се отвори след останалите европейски държави. През октомври министърът на икономиката и някакъв дори бивш вице-премиер Дамир Коланчич бе осъден на 15 месеца затвор. Обвинението злоупотреба със служебно положение с държавни средства. Ако той ще се окаже най-високопоставеният хърватски държавник, вкарван в затвора. За 4 години след решетките влиза бившият министър на отбраната Перис Рончевич. Той е приел държавна поръчка за военни камиони с една компания и е възложил на това, но за повече пари. За да макар и още без присъда, най-впечатляващи са обвиненията срещу Иво Станабер. През юни той сам се оттегли от премиерския пост, но това не го спаси от обвинението за корупция в големи размери. Сега е за първи път в чешката история министър на транспорта бе наказан за транспортно нарушение. Висбарта бе
бе заловено в полицията да кара луксозно возило без регистрационни номера. Come si шофьорската книжка да промени не бива да ми изключения правилата, няма да обжалвам. И докато стрикто прилагаше всяка буква на закона по отношение на българските и румънските роми, френски министър на вътрешните работи Христо Кърков каза поне 2 пъти,